Над 15 000 студенти чака Банско за 8 декември. А от днес ще почнем. Аз по принцип дойдох за първи път. Смисъл да се направя като цяло сефтието за всичко, се разходя, да видя околността на Банско, да се кача горе на планината утре и като цяло да избухна. Смисъл да е нещо, което да е незабравимо. Ами, защото сме първи курс и всички казват, че на Банско е много яко и ние решихме да пробваме как е. Ще видим. Дома се изкараме добре и да няма инциденти. Най-важното. А, празника нямам някакви, кой знае какви очаквания, просто си пък как има добър с приятели. Нищо конкретно. Компанията е момичета, които избягаха. Разбира се, то така се прави, така за да ни е по-добре, иначе те го избраха повече, аз какво да правя, каквото ми кажеш момичета. В механите в Банско в последните дни се налага да отказват резервации заради липса на свободни места. Ковид свърши, студентите се завърнаха и очакваме много, много гости. Механата е резервирана за тези три дни. Банско е студентската столица на 8 декември, българската, и всички студенти рано и късно минават тук. Купон, другото после ще дойде. И тази година много студенти използват пакетни цени за празника си. Наведнъж плащат за нощувки и за вход в нощните заведения. Общо цялото нещо е към 200-250 лева с нощувки, механи и дискотеки. А тази вечер ще бъде особено емоционална за част от празнуващите. Ами, любимата ми изпълнител, по принцип, тази вечер ще пее тук. Той е за нея. Да, не за първи път. За доста пъти вече съм е срещал. Просто не е в Банско. Лидия. Падат им задръжките, но умерени са, смеем да твърдим, че са възпитани културни в тяхе бъдещето. Това е... Имат граници, не е до веса. В зимния курорт вече има засилено полицейско присъствие.